Здравейте, прекрасни дами по пътя на промяната. Днес ще говорим за високите вибрации, които не са наша маска. И аз ви обещах този модул с цел да ви покажа как се постига висока вибрация и как да сбъднем желаната бременност през любовта, а не през страха. Защото през страха тялото е затворено и тя не идва. Идват ситуации, в които да ни покажат в какво състояние ние се намираме. Искам да разберете нещо изключително важно. Високата вибрация не е да се усмихвате на сила, да повтаряте позитивни думи, когато вътре във вас има страх. Това е състояние, в което тялото се чувства спокойно, безопасно и свързано с себе си. Когато вътре има напрежение, болка, страх и контрол, тялото е в защита, тялото е затворено. Съмнява се, страхува се, контролира, изтощава. Тогава вие имате нужда от сън, нямате достатъчно енергия, а в края на деня сте изключително изтощени и мога да кажа дори и сърдити. Много често се случва да не знаем на кого и на как, но просто сме супер раздразнителни. Когато започваме да освобождаваме тези модели, се случва нещо много красиво. Тялото започва да се отпуска, започва да диша по-леко, да мисли ясно, да се усеща в спокойствие. Това е промяната на вибрацията и не отвън, а отвътре. И точно това така съществува по трансформиращите програми. Затова аз ви говоря за осъзнаване, за освобождаване и за интеграция на новото. И не през силата, а през вътрешното състояние. Преди доста години се е вярвало, че само ние се изграждаме само в нашето детство. А сега вече имаме информацията, през която ние знаем и знаем пътя и как точно се постига тази информация да се променяме всяко едно време, по начини, по който ние осъзнаваме, освобождаваме и интегрираме. И точно преди доста години са използвали учени като Айнщайн и Тесла тази информация, а сега ние имаме достъп до нея. По този начин те са давали всички закони през квантовото поле, през квантовата химия, биология и физика. Да видите къде точно се намирате сега. Това е диагностика. Аз съм ви дала вариант да запазите безплатна диагностика в събота и в неделя и да разберете какви са вашите модели, които ви задържат в това състояние. Защото тялото не е срещу нас. Истината е друга. Тялото реагира на това, което преживява вътре. И то влиза в защита. Живее чрез страх, напрежение, свръхконтрол и нервната система е блокирана. Когато тя е блокирана, остава в защита. И тялото започва да ви пази от всичките ви желания, които имате. Защото за вас те са несигурни. Първата стъпка е да се свържете с себе си, да се чуете, да разберете какво носите и да го освободите. Това, което ви тежи. Когато това започне да се случва, се променя не само психиката, променя се цялото вътрешно състояние на човека. Това е пътят, по който аз водя жените. Не през вина, не през страх, а през създаване, любов и вътрешна сигурност. Ние не лекуваме симптоми на болести и на състояние. Ние виждаме какво ни е довело до тези симптоми, за да го освободим. Когато ние го освободим, автоматично симптомите започват да изчезват. Така аз се справям с тромбофилията. Не вкарвам контрол вътре в себе си, за да може тя да ме ръководи и да ми се налагат инжекции и лекарства, чрез които аз да задържам бременност. А аз не освобождавам нужните страхове и болки, в които влизам в контрол, тялото ми е стегнато, съответно тромбофилията е отключена. Така, защо не можем сами? Ще ви кажа нещо много често. Понякога човек не може сам да види какво го спира. Той има информация някаква, има моделите, живее в тези модели от много години и това му изглежда нормално за него. Тоест, ние живеем от деца по този начин, виждали сме нашите родители да живеят по този начин и за нас това е нормално, като нормален начин на живот. Но всъщност не е така. Нашия нормален начин на живот го избираме ние.
Ние решаваме кой за нас е нормален. Затова е необходимо да освободим този контрол, тези тревоги, тези страхове чрез процес и програма, която да ги трансформира и ние да освободим другата вибрация, любовта, благодарността, щастието, да започнем да освобождаваме тялото, не защото сме слаби да го направим сами, а защото когато някой ви помогне да видите какво има вътре във вас, започва истинска промяна, започва трансформация чрез практика, чрез освобождение. Преди малко имах диагностика с клиентка, която живееше в определен страх за свой близък, за аборт и да ви кажа, тя се прекрепа като лоялна да носи тази болка, защото е роднина. Тогава автоматично получава страх да не ми се случи и на мен това. Тогава тялото е затворено и бременност няма, а тя дори не е изживяла нищо на себе си. Ето това е един модел, който ние без да искаме се прикрепяме към него и той живее в нас. Затова е необходим процес. Влизаме, първо осъзнаваме какво носим, освобождаваме го и интегрираме новия начин да живеем през високата вибрация, през любовта, през благодарността, през щастието. Има си система, която аз съм създала чрез себе си. Не чрез да гледам някой, не да чета информация, аз съм го преживяла, изживяла, променила, освободила и интегрирала. Живея през щастието, благодарността и любовта. За този процес първо благодаря на себе си, че си го позволих, защото аз също живеех в страха. Ще се справя ли? Ще имам ли финанси да го платя? Ще имам ли финанси после за бременност? Ще имам ли финанси после да гледам детето? Ами ако си остана вкъщи, това са страховете, които носиш вътре в себе си. Как ще се справя, ако остана вкъщи? Ето тук е една много тънка програма, много финна, която ние не осъзнаваме в днешно време. В днешно време жената носи изключително много на себе си. Тя е майка, тя е, как да кажа, не работник, защото някои хора са управители, менеджери, други хора са на по-ниска позиция. Това няма никакво значение. Тя носи пари в къщи. Е достатъчно да се каже. На нея разчитат също в къщи. И това няма нищо лошо. Ние много години сме се борили жените, за да имаме глас. И мога да ви кажа, че аз в 7-я месец продължавам да си работя с лекота и да си получавам нужната заплата. И когато счетоводителката ме попита, ами няма ли да излизаш в бременност вече по майчинство? И аз си казвам, ами не, аз съм добре, не ми е необходимо. Защо? Защото няма страх в мен, че аз ще падна и че нещо ще се случи, ако работя. Няма страх в мен, няма умора в мен да се чувствам уморена и да лежа само. Аз спортувам, работя и първата си работа, която работя през огромна любов да създавам и да помагам на хората да се създават семейства. Второ, това е моята мисия, която давам на вас, този път жената да влезе в щастие. Трето, майка съм, съпруга съм и действам през лекота. Благодаря на този процес, защото аз си го позволих. Защото аз си разреших и успях и да платя всички курсове, и да си купувам всичките добавки, и да ходя на процедурите, които моят доктор ми изписва. И не защото съм имала всичките пари в началото, а защото съм си позволила да го направя. Ако усещаш, че това е за теб, запиши се на безплатна диагностика сега, разбери кои модели носиш и разбери това, което ти говоря. За теб ли е? Защо? Защото ти знаеш кое не е правилно за теб. И всеки човек, всяка жена, през майчината любов и през безусловната любов я носи вътре в сърцето си. Когато я освободи, да я усети, тя се свързва с интуицията си. Тогава знае кое и как да направи във всеки един ден, за да я носи високите вибрации, високите доходи и високото щастие в себе си. Благодаря ви, че бяхме заедно. Ще се видим
отново.